Окей, днес ще играем на една страшна игра. Една страшна игра. Да, тая игра знам. Тая игра знам. Нищо. Знаеш ги? Няма ти подсказвам нищо. Да, знам я тая игра. Гледал Знам съм само за я, нея. давай. Знам, че имам прекалено много джемскерове. В някакъв меншън съм. Давай. Тая игра съм я играл мобилна и също има мобилна. А, окей. Даже мобилната е по-реална на графика Мобилен от тази. спринт. Други бутони за клякане, излиза нещо. Не. Няма такива. Само напред и назад е тази копчета. Само напред и наляво. Да, нямаш Чуваш ли клякане. музиката и самата нещо. силна, защото човек чувам си Брат, тая игра сме играли мобилна, но ти няма се сетиш. Маса. Не мога правиш нищо, дай. Някое време мога намериш листове и такова. Ако нещо на джемскърне, казвам ти се първа слушалка. О, ле. Room 7. Те са много румове. Аз Дорса ли играя, бе? Обстановката е окей. Като заигра от 90-те. Дясно. Ляво, дясно? Дясно дете 100. Окей. Да, Чакай, какво мале. случва, бе, човек? Имаше такова някакво като крашване ми, такова ми направи скоро да и... Не знам дали ти го имаш. Имаше ли леко като прескачане такова едно в Не, играта? не, при мен не. Значи от Discord. Да. Музиката как спря... Спряла гъза ми. Къде са тия пускарове? Вече са на Room 17. Не знам, те са... Виждаме на Олегов. Оу, фулбокс. Не играм в Fortnite, давай. Столове, тук е народното събрание, супер. Събрание. Саске, Там се гушат с пари. 400 парламентарни хора в народното събрание. Парере пипет. Това изобщо не ме стресна, това беше даже смешно. Да, аз чуя какво става. Само Не, самата седя, музика говорим някакво. си, седя, гледам си и виждам байка. Колко е страшно тази тиква. Вау. Бай след пета стая да ми скочи някакъв призрак. Знаеш ли, че май имаше едни призраци от тия белите чаршафите? Чакай, колко врати са? 3 са, нали? Да, Давай това направо. се спрях. Ходихме надясно, давай направо. Ок. Направо. Ти може да се връщаш, знаеш ли? Аз се обърни към другата ти врата. Аз не мога. Не, Не. цъкам със се и не ми да. Уф. Аз се оглеждам. Това е Дорс, брат. Само да ти събираш пари и няма джумскерове директно. Ляво, дясно. Аз се обърни дясно. Дясно се обърни, виж снимката. Това е... Там изглежда на някакъв такъв Това е ръка, виждам размазано ръка. като пот. На размазано като пот. Не бе, това Давай, е... направо. Сукуна призовава домейна си. Рёики Тенкай. Давай наляво. Ляво. Бяхме Кое беше надясно, ляво? наляво. 30 врата. И- Те колко са? 100? Нямам си я представя, забрал съм, ама май си ги малко цъкал ли, от какво? 100. Да, цъкал съм. Дай, ма. Дорс 2, брат. Дорс е по-интересно от това. Къде ще дойдеш така много празно си го направили. Джимскеровете идват след 40 минути. АМГ! Майнкрафт ли го? Точно. Май шкафовете се отваряха, не съм сигурен. Дали бе? Аз не мога да се връщам. Ох, как спрямо. Тия тесни пространства. Това малко ми грабна окото, ама да ме стресне, не.
Точно тогава бъгна. Точно тогава ми бъгна звука. И видях някакъв сигурен. Давай. След... Каква е тази музика, бе, брат? В Грани няма такава музика, в The Last of Us няма такава музика. Без С коментари, зомбите там. не знам на 50... На 50-та врата би трябвало да стане... Аз съм в пещерите в Майнкрафт. Как се смени изведнъж музиката? Точно! Много ме дразни къде се смени. Ти... Трябва нещо да настевиш. Много знаеш Да. кое е. Да, аз ти казах, имам бележки. Първо, на първ поглед това, тази крепост или каквото и да е се виждаше сладка. Но бях тук за много дни. Аз се чувствам се тих, оплашен. Как да го... така. На първо това място се струва сладко и готино. Но след много дни има чувство, че някой те гледа, вика. Имам чувство, че се малко се свърля слушалките, защото тази музика направо ме весела. 1, 2, 3, 4. Давай направо. Само направо. Нещо правилно. What the fuck? Дори не го видях. Ти гледаше настрани. Към стените. Не съм видял. Тези джампскерове. По-добре пуснете един ендермен там да го гони. Давай на дясно. Скъсани. Дясно? Да. Брат, на 50 Редовно, за врата да. сме. Редовно, ляво дясно, давай. Окей, на 50 за врата сме. Аз не се ориентираш, давай, имам бележка. Знам, че нещо ме следва. Чувствам се сякаш съм... Чакай, мълчи. Чуваш ли тишината без музика? Колко е спокойно. И... Да, колко е спокойно и готино без музика. Той играта без музика е по-готина. Йоу, като кързва. Добре, окей. Това е за гробището. Така. Добре. Как да го затворя? Със F. Това какво е? Кръст? Това е... Game Save It. Аз ще умирам ли бе? Втори живот. Давай, минавай. Котката. Давай бе. Чувствам се... надолу. Аз игра... Музей си, че почех на Супер Марио. Ето тази игра, забравих името. Това скърцане. Брат, аз съм от асансора, да не кам колко години. Давай. Да преминавам? Не, стой си тук, ако искаш. Давай, минавай. Чувствам се, че нещо ме преследва. Да ти дреме. Давай бе. Айде бе, Женчо. Shit on. Just like. Нищо няма да стане, давай. Представи си, че тъгъни чудовище да вдърж. Мале, звука е много гаден на тая. Виж Гошо. Тук живееше Петър и Ивайло. Давай. Измисли ме, да. Няма. Що спираш, бе, брат? Що спираш така да... Спираш така да... И да питаш, не мога ти кажа. Може да кажеш малко. Какво се случва, бе? Малко съм паникил, няма какво да... Има бележка май в дясно.
Вляво. Шамас. Няма нищо, ама. Не Това чудо. Това чудовище. Окей. Ще се върнем след кратка пауза. Изчакай само секунда. Готов? Аз съм се родил готов, момче. No, you don't. Разбрах, че в тази игра, защото сърчнах. Това трябва да го питам. Сърчнах за О, не, тук ще ми се появи един черен тапанар. Хайде, бъди мъж, бе. Можеш да минеш през локпата. Мини през локпата. Пише ми, че трябва да се огледам наоколо първо. Брат, има бележка. Къде? До масичката. Ковци ти, бе! Газ! Той сега ще гони! Газ! Не си хаби много стамината, Сега ще гони. Да, гоните, видях го. Газ. Не си хаби много стамината, защото е много бързо. Той на вратите се забавя. Тази успокояваща музичка със едно ще ме сяда игра. Това не е успокояваща, това не е успокояваща. Мамка, Това е напълно успокояваща музика. Барабани, моля! Дага. Айде, бе, брат, бъди мъж, бе. Си батиш нещо. Аз съм, ма не играем детски игри. Какво правиш, бе? Не знам, цепа се на някъде ляво дясно. Ясно. Чувам. Мале, зад газа ти беше. Газ. Аз съм сигурен, че това се терса. Девол се. Мълчанието казва много. Газ ще те гони. Чу му как отваря врати. Ау! Айде, тръгай, бе. Ай, че се наках. Ох, как лагна. Поставе! Доктор Октавиус, ти ли си? И почвам да тръгам, бате. Брат, аз го ръшкам. Поръшкаш тя, може да е с 500 врати. Аз съм забрал. Аз видях, че тази игра е около 2 часа и нещо. Валя, сериозно ли си стресна това? Брат, не забравяй, че мониторът ми е 2 пъти по-голям от лаптопа. И игра на 2-3 см от него. Така че да, на всичко ме стресна. Дано да загубих ония зелен цигър. Окей, мисля да спирам като стигна 100-на врата. Ако се насерил страх, смажете лайка и се абонирайте. Кратка пауза. Благодаря на тези, които все още гледат видеото. Искам само да ви напомня, натиснете лайк бутона, защото така е единственият начин YouTube да го предпочита на повече хора. Благодаря и приятно гледане. Да пробвам ли да скоча вътре? Не знам, да не. Не, ако ме върне от 50-та врата, брат. Поставя! Насмих, че това е зад задника ми, чакай. Не, то не ми дава да скоча, защото бъгнах за малко. Какви сте лъмби? Ако съм аз, брат, това го скачам оттам до тука. Ако съм вътре в самата игра, имам този адреналин. Аз ти казвам тук, ако нещо не ме преследва. Ако нещо не ме преследва. Който измисля тази игра, нормален ли е да направиш толкова? Който измисля е бил много скучен. Да. Но видях самата игра, че е 3 часа. Геймплей. Малко е, брат. Аз съм играл игра по 30 000 часа. Това не е страшна игра в Това е Roblox. малко. Като казахме страшни игри в Roblox. Я изчезва тука, бе! Ама ти се насрал от някакво духче, брат. Ти ако играеш Doors Septension или Не, Doors ми е, защото знам какво се случва в играта. Другото, което е
И в това, брат, това не е Съм ги играл страшно, 50 просто пъти. излизат Там някакви просто имаше някакъв стол. джемскерове. Ако взимах този стол, ще се обърна и разбия на неговата, ако взимах стола. Да, ти се остереш, ако го видиш наистина. Е така да, ти се сифирате, седиш пред него и ще Дали го спреш. избрах мястото без иска. Да, познам място без да искаш. И Бе, почваш да бегаш, няма- не спираш и почваш да бегаш. Окей. Обърка го. Не бе, не. Оттам Да, трябва объркал. мина. Не бе. Какво съм объркал? Колко е часа, само те питам? 9:30 почти. 9:25. Окей. Ще правим някой ден игри в 12 и нещо. Стана, ще снимаме до 12, нали знаеш? Коя врата? Давай, давай, дед гледаш, дед гледаш, дед, не тази, а тази газ. Ще се случи ли нещо интересно? Или само тази музика ще ми надуе главата? Давай направо. Ай, Никей. Над коя... Не мисля, че пиенето беше много добра романтична идея. Ще и други да пием момите. Ами, надявам се клипът и сега на 100-ната врата да има нещо. И на Лайк. 100-ната врата съм. Така, само секунда. Дескрайб. Така. Педро. Намерих нещо сатисфайнско. Ай, че ми се Нещо- няма дед. Събудих се... Айде без музика, колко е днес готино. from, brief train unfound before the battle of Red червено вино. Така. I'm not sure what I'm от години, there is no level. 11, не знам какво е това число. Окей. Ще правим ли някой път втори епизод на тази игра? Аз сега ще го... Да. Пускай втори, прави ги един по един. Окей. Давай сега. Взимам Айде, втори чао. живот. Благодаря ви за гледането. Това ще е последния епизод на тази игра, защото забравил съм да сейфна играта и нищо не се е запаметило от това, което направих. Така. Що лефна, бе? Така не ти се запаметява нищо.